Здравейте хора, аз съм Вален без BG. Сега снимам в Ender God PvP и само ще поиграя малко PvP и да се изпукам така, че вече съм ранг Донатор. Ето, така на YouTube. И ще скачам на PvP. Сега разгледах на началния програм. Да, теглика бъбо на YouTube. Да, много сме нещо. Да, и ми се разкачаме. Да, също се даде спътните. Хора, ако не се чува нещо в клавиатурата, много съжалявам заради това. Но не знам защо става така. Защото аз съм на лаптоп. И хора, след това може да изкоча с някой да ми след. И аз вземам този път много по-чонки, защото не отнемах повечето мишки, като съм правилно. Сет. Както и бивки дали ще имам все пак. Тук точно тия части нямам. И значи... Карай ще се направя. Да, хора, тук, значи събирам за пол части, защото много другите ме кинаха с тях. И мисля да събера по сети по меш и ще пускам томбо. И тази томбо мисля да я пусна на 60 абоната, когато я събера един. Значи тук съм. Да взема това резистанка. Там. Лесно. PvP. Там дам две. Обаче ще сложа още един медитин строки. Да, хора, и тъй като започвам, получих и пари. Бях 31 000 с 30 000. Изхарчих 1000 лева, много бързо.
ето ли. Не знам да ви го тук. Не съм. Коста, хора са. Тук съм. Не се забавят тук ще стане на блок. Само едно пиздодение. Това да е какво. Няма да направим блок. Предвижим. Сега пък, ако не скочи един направо... ето. Ще да видим. Уоу! Килнахме го. Уоу! О, това килаура. Уоу! Како е? Баси како? Баси! Това беше баси како. Все пак трябва да скатам сигурно за детето. Как? Не, капчето на Макс беше примерно, това беше ясно. Трябва да почнем. Направо качвам на тези PSB скатани. Взех си регенериращен камък, за да ми се регенерира кръвта. И типа пак няма да има дълъг. Видим тук дупката. Като. Сега, да видим без. Бати. Но, сега кина го. То пак хакера май отиде там. Още на PvP мисля да изиграм, защото тия тъпи хакери някак да се снимам. Да, хора, може скоро също да кача клипа Лянскрафт. Много съм бесен заради тия хакерчета. Това само да кажа, че съм пуснал кандидатура в сайта и се надявам да ме одобрят. И ще качвам много често клипове. Баси хакерчетата.
Затова не искам никога да съм тим с хакерите, защото ако, например, той го е килнал, някакъв хакер е килнал другия и каже, той ще го килнал. Чу? Той фулка този обеда, май. Моля някакъв всичко ще да ме килне. Да, хора, нещо много потемнях. Но все пак не се пада от купона, може да кача още един. След няколко часа. Да. Хора ми се пада от клипа, коментирайте, оценявайте, харесайте клипа. Абонирайте се за мен. И както казах, в стария клип в описанието на 55-60 абоната ще пускам томбола. Пак за полка сигурно. Да. Кажем бай. И да, хора, това ще е клипа. Както казах, коментирайте, оценявайте, харесайте клипа и да, до другия.